за стратегиите в земеделието и цените на селскостопанската продукция разговаряме с земеделския производител от района на Враца Младен Цолов. По думите му, в изключително лошо положение е секторът на производството на зеленчуци. Прави коментари за отглеждането на лозя, винени и десертни. Чуйте още. Зеленчуците са страхотно, те наистина трябва да ги подпомогнат и те ги подпомагат. Там трябва да се направи нещо наистина. Ние имаме страхотни условия за отглеждане на зеленчуци, но там е много трудно, много трудно. И ето, години не можем да възстановим това. В момента, като гледам цените в магазините на зеленчуците, без да съм вътре в този бизнес, като знам колко можем да произведем зеленчуци и тази цена по колко са тия домати. Сега мисля, че когато навсякъде има домати са по 2-3 лева, аз не мисля, че един домат трябва да струва повече от 50-60 стотинки, но при положение, че се получават тонове, но в крайна сметка при тези цени им се ориентира да се занимават с това производство. Нека да го направят. Мисля, че на площи достатъчно има, няма работна ръка обаче. Целият проблем на вино и на гроздо производството, на винено грозде говоря, е че виненото грозде се разглежда като, не като плод, защото така е по европейския регламент. Виненото грозде не е плод. Как може да не е плод? Така да е. И когато се подпомагат плодове и зеленчуци, то не бива подпомагано. Защо? Защото ние сме произвеждали суровина за акцизна стока. Нали? Смисъл, като при крум. Нали? Произвеждаме вино, хората се напиват с него и това не бива да бъде подпомагано. Може би се прави, безспорно, но при нас не за вече не заполучаваш. Изкорениме тия лузя. Не чрез крумови закони, а от само себе си. Така, там върват нещата.